Днес ще ви покажа как да си смените скина. И здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да си смените скина в Minecraft. Първоначално влизате в Google Chrome и пишете ето Skins for Minecraft. Чакай. И Sourcecraft. Не, чакай. И тук ви излизат. Аз по принцип си свалям от Sourcecraft скиновете. И нали влизате. Аре, влезва. Яки скинове. Само да това не е скин. Най-отдясно. Ето, и ви влиза в Sourcecraft. И тук си избирате някакъв скин. Какъвто и да е. Аз, например, си избирам тоя. И отдолу такива някакви и цъкате Download Skin. Ето, изтегля се. И се изтегли. И след което влизате в Minecraft. И цъкате Skins. Ето, на мен ми е такъв. Цъкате върху Browse. На вас ще ви е правилно. Тук аз съм си създал един. И ето, то ви е тук. Това ми е предишно. Ето, нали цъкате върху него. След това назад давате. И ето ви го. Плей, ето. Сега ще ви го покажа. Ето. И си имате нов скин. Ето. Яко. Правчик. Умри, бе. Survival. Яла. Пържолки. И надявам се да съм ви помогнал с този клип. Живея си, братче. Какво да правя? Нали? И айде, ще се видим на другия. Ето ми е ръката. До другия път, хора, да сте живи и здрави. Нека.